Здравейте! Днес ще ви запозная с изграждането на шаранджийски монтаж Slip the Rig. Надявам се видеото да е полезно за вас. Ако е така, харесайте и се абонирайте за канала. Ето и необходимите компоненти. Първо си отрязваме около 30 см плетено влакно. Тук искам да спомена, че е хубаво този монтаж да се прави с плетено влакно с покритие, но този, който ще направя сега, ще го използвам скоро и ми трябва повод без покритие, за да е максимално олекотен. След което си вземаме кука, тази конкретната е Curve Medium 6 номер. Взимаме си плетеният повод и го прекарваме от вътрешната страна на ухото на куката. След това си издърпваме, може би около 8-10 см от влакното и връщаме обратно през външната част на ухото. Трябва да се получи голям клуб от външната страна на куката. Взимаме си микровирбел и го вкарваме в клуба, който направихме. След това хващаме клуба и го прекарваме през жилото на куката и издърпваме към вътрешната й част. Правим си едно D и издърпваме двата края на повода, като гледаме вирбела да остане наравно с контрата на куката. Не обръщайте внимание на това, как ми треперят ръцете. Правим си възел без възел и отстраняваме излишната част на повода, която остана след намотаването на възела. Тук искам да кажа, че е хубаво да се сложи термошлаух на намотките, за да не се изплъзне и да се разплете. Аз лично не обичам такива неща по куката и не слагам нито шлаух, нито алайнери. След което си избираме колко да е дълъг повода и си правим клуб. Този го оставям малко по-къс, защото ще го използвам след няколко дни. Взимаме си конец за зъби и го прекарваме през вирбела. След което си взимаме стръв, този път слагам протеиново топче 20 мм. По принцип е хубаво за този номер кука да се сложи малко по-малка стръв, но самата кука е по-оголемена и поне според мен не е проблем големината на топчето. Поставяме стръвта посредством игла, правим си няколко възела с конецът за зъби и си поставяме стопер. Отстраняваме излишното от конецът и може да минете леко с запалка. Взимаме малко меко олово и го поставяме най-много на около сантиметър от възелът на куката. Още нещо, което е важно, мекото олово може да приплъзне и да се измести. Хубаво е да се ползват волфрамови тежести за влакно, които няма да се изместят от там, където сте ги поставили. Поставяме и противооплитащият шлаух. Този монтаж работи добре с балансирана и легнала стръв. Нашият Slip the Rig е готов. Надявам се, видеото да е помогнало да научите нещо ново и да го използвате в риболова. Благодаря на всички, които гледаха.